18 градуса е температурата в Шумен в момента. Влажността на въздуха е 48%. Атмосферното налягане е 1007 хектопаскала, около средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня времето ще бъде променливо. Очаква се в следобедните часове да се заоблачи. Вятърът ще е слаб от юг. Максималната температура ще бъде 21 градуса.